Михаилче, здравей! Как си? Нещо леко се излагаш. Не знам защо така. Некво дерби. Некви животи. Некви каври. Некви опрати. Просто извъртена съм. И ако знаеш колко ще ми смешно, докато ви гледам те. Некви това. Просто, направо, в една песен се пее. Ножицата, ножчето, лобанята и край на проблемите. Да. Това е изход от ситуацията. Ти просто си неповторима. Курва, от тебе не познавам. Не. Не ми е известно. Такива не съм ги виждала сега. И ти кажа за това детско неловидно, грозно подчертавам, личице. Изглеждаш много зле с тези силиконови бомби и с този дебел гъс, който се подава от някъде просто така. От една пола. Фиу! Видяхме се пола. Значи не се предполага, че в V-бокс, да подчертавам V-бокс, а не в бокса. По принцип не съм виждала такива проблеми. Или зубов, както го наричаш. Не знам как го наричаш ти, но ми се струва, че си много тъпи си леко с отношението на една зле. Еми, ти кажа, май, ще ти кажа чао всъщност. Знаеш ли защо? Защото с тебе е много неприятно да се говори, дори да не съм срещу тебе. Не, нещо ми се струваш много зле. Айде чао.